Желателно да встъпите в упражнението от лоз, на който може да се хванете без скок, но не е задължително. Важно е да заключите тазовото дъно преди захода и то да остане така по време на цялата серия. Това от своя страна предполага стегнато ядро, седалищни мускули и крака. Снижаващата част не се прави до напълно вертикално положение спрямо земята и това запазва зоната около плешките активирана. В случая ползвам тесен хват, но може да се изпълни и на широчина на раменете. Правил съм видеоурок и за това упражнение и ви оставям в горния десен ъгъл препратка към видеото. Колкото по-висока е успоредката, толкова по-трудно е да задържите раменно тежестта на тялото си. Това е така, защото има по-голяма активация на раменната мускулатура и по-малко на бицепса и трицепса. Поради наклона, който извършва трупа спрямо земята и задължителното му стягане, се получава доста добра активация на страничните коси коремни мускули и те се изграждат изометрично. Бонус, разбира се, е изометрията в предното и задно рамо, както бицепса и трицепса. Упражнението не предполага в никакъв случай отпуснат труп. Колкото по-раздалечена е успоредката една от друга, толкова по-трудни са вдиганията, защото рамената пропадат под нивото на тръбите. Но дори и да не се получават високи вдигания, това пак активира достатъчно горната част на кръста. Ако отстоянието от тръба до тръба позволява рамената да останат над тръбите, ще може да вдигате и по-високо. И тук не се прави никакъв компромис с стегнатостта на трупа и заключването на тазовото дъно. Може да се прави изометрично, като за целта е необходимо едно вдигане и задържане за време. Ляга се на повърхност, може и на пейка, като ръбът е в непосредствена близост до пъпа, а не под таза. Ръцете държат здраво другия край на повърхността, а зоната на лопатките е стегната и избутана. Екстензията се прави само от кръста, без повдигане в горната част на тялото. Абонаментът за канала е важен с цел подкрепа, но още по-важен с цел създаване на заинтересована общност и обмяна на опит. Благодаря.